Можем ли да кажем, че чрез тези изследвания той е показал, например, как дисковите протрузии или дисковите херни дразнят кръста, например, защото най-често, когато идват при мен пациенти с различни изследвания, ядрено-магнитни резонанси, скенери, най-често ми казват: аз имам дискова херния, дискова протрузия. Знаеш, че живеем в времената на дигитални технологии. Ядрено-магнитния резонанс по негово време не го е имало. Да. И начина да докаже откъде идва проблема е благодарение на тази система, която той е създал за Да. тестуване. Реално погледнато, за да докаже, че основният източник на проблеми в ломбалния дял или в кръста, познато при пациентите, това е междупречния диск или конфликта между междупречния диск и твърдата мозъчна увивка, така наречената дура матер. Да. И за да докаже това свое твърдение, което има голяма стойност, той е поставил над 40 хиляди инжекции през сакралния канал, хиатус сакралис, с един слаб анестетик, познат като новокаин, като търговска марка новокаин, и е инжектирал на пациенти с проблеми в кръста, в канала. Слаб разтвор, който се е плъзгал нагоре-долу към началото на ломбалния дял и е обезболявал самия пациент. И така той е доказал, че в голяма част от случаите, да кажем около 90% от случаите на пациенти с болки в кръста, причината е дразненето на тази сензитивна структура, именно твърдата мозъчна увивка, която е компресирана от междупресен диск или фрагмент от него. Гледай целият епизод в YouTube канала ми, линка може да откриеш в биото. Не забравяй да се абонираш и да ме последваш, защото идва епизод 2, който ще бъде още по-интересен.